Здравейте, мистер Жлето, и днес се намираме пред военния парк, в който се намира академията, която е военната академия, и оттам идва прозвището на парка военния парк. За по-кратко, вместо да се нарича парка на военната академия, военния парк. Той е един уникален парк, много спокоен, така една релаксираща атмосфера, може да дойдеш, да седнеш на някоя пейка или беседка и просто да си прекараш много хубаво. Има също така много уникална ограда, направена от части от пушки. Еха, истински пушки! Оператор! В парка! Леле, мале! Оператор! Да влезем в парка. Съжалявам за некомпетентната работа на оператора ми. Както виждате, естествено има знак. Обектът е под видеонаблюдение. Постоянно видеонаблюдение. Което е сложено, за да ви накара да се чувствате по-спокойно. Но всъщност няма камери. Това е заблуждение. А тук виждаме едно езеро. Оператор, покажи езерото! Браво, операторче. Сяка мен. Това е едно уникално езеро. Идеално е просто да седнеш около него, да си потопиш, може би, краката. Създава изключително спокойна атмосфера. Оператор. Наистина много хубаво езеро. Тък му изсъхнах и се обличам сега и сме готови да продължим нашата разходка в този прекрасен парк. Но се нагълтах за жалост с вода в езерото и сега ми се приходи до тоалетна. Отиваме до тоалетна. Има прекрасна тоалетна тук в парка, сега ще ви я покажа. Ето я и тоалетната. Доста уникална тоалетна, много интересна. Виждате какви цветове има и какви шарки. И за жалост не е много ясно откъде се влиза. Но не мисля, че дори това може и да не е тоалетна. Мисля, че е бомбоубежище. Най-вероятно е бомбоубежище. В случай, че падне бомба в парка, за да се чувстват по-спокойни хората, трябва да има бомбоубежище. Оператор. Но ще намерим... Ето е тоалетната. Как не я забелязахме. Хайде, оператор, че ще се напитам. Изключителна тоалетна, дами и господа. Даже има две ролки. Невероятно, не съм виждал толкова чиста и отгоре на всичкото да има две ролки тоалетна хартия. А тя е много мека, между другото. Много мека на дупето ви. Изключителна тоалетна. Просто нямам думи да опиша колко съм възхитен от това каква тоалетна има тук в парка. Наистина удивлен съм. Да продължим с нашата разходка в парка. Сега ще ви покажа една уникална беседка. Тя е зелена, огромна, има няколко пейки на нея. Не сте виждали нещо подобно. Натам. Ето ни и пребеседката. Наистина изключителен пример за изящество и за изкуство. Уникално инженерство. Просто нямам думи. И имаме си един гостенин тук. Добър ден, господине. Добър ден.
Добър ден. Защо идвате в този парк? Харесва ли ви тук? Как се чувствате? Той е много спокоен, много хубав, Мгм. много спокоен О, наистина. и много хубав. Защо идвате тук? Какво е по-различно от другите паркове? Ами, може да седнеш и да слушаш птичките, да си починеш. Мгм. Хората са цивилизовани Мгм. и е много хубав парк. О, да, изключително. Благодаря ви много. Това беше много дълбоко и благодаря за интервюто. Сега ще ви оставя. Да. Продължаваме с нашата разходка из парка. Нашия оператор се върна след дълъг престой в тоалетната. Не дей да те е срам, да е нормално е. И трябва да ви кажа, че след интервюто с този странен човек осъзнах нещо за парковете, дами и господа. Парковете не са за да дойдеш и да релаксираш, да си спокоен, всичко, някаква спокойна атмосфера да се създава. И днес ще ви го докажа, дами и господа. Ще има революция във военния парк. Свобода! И за тия дрехи, ако му ги свия, какво става, а? Оператор. Ще се срамувам аз, че съм седял 100 часа в тоалетната. Аз ще му нося и дрехите. А и чанта иска да му носа. И за какво? За тази мизерна заплата ли? Дето дори не ми я плаща. Трябва да му ям гадните сандвичи, дето ги прави. Той дори не ги прави като хората, някаква гадна шунка слага вътре. Това ли ми е заплатата? Гадните му сандвичи? Или когато го накарам да дойде да ми помогне, еба си меческите услуги. А не мерси. Аз мечески услуги, неща мечески услуги. Това е наистина унизително. Мисля да си намеря друга работа. Мамка му. Да бъде или да не бъде? Това е въпросът. Благодаря! Благодаря! Браво! Шекспир! Трева! Колко обичам трева! Драги зрители, искам и в момента да сте тук с мен да изпитате това блаженство на природата. Мисля, че този парк е моят нов дом. Да, тук аз мога да бъда щастлив. Да. Аз съм животно. Те съм се като животно. Това е моето истинско аз. Това е храна от природата. Аз оцелявам. Аз се храня от животно. Драги зрители, аз оставам да живея в този парк. Оператор, твоя е честта да си отидеш,
да занесеш този филм, да го види целия свят. Заплатата ти е в шкафа, в един плик. Аз оставам тук. Това е моето призвание. Твоето е да покажеш този документален филм на света, за да видят хората как се живее. Чао! Пак гадните му сандвичи. Ще му дам аз една заплата.